Уважаеми зрители на Live Sport, представям ви поредното издание на предаването на Ринга. Днес няма да е обичайната тема футбол. В последните дни си говорихме тук за Левски, за ЦСКА и за ситуацията в първенството, където е доста горещо в края на сезона. Днес темата ще бъде малко по-различна и може би за мен е по-приятна. Ще си говорим за планинско бягане, дори за екстремни спортове и по този повод съм поканил Кирил Николов Дизела. Хората, които се занимават с спорт, много добре знаят кой е той. Той направи уникален рекорд от върх Ком до Носемине бягането и доста други рекордни постижения. Ще започнем с обиколката на Витоша, която предстои в събота. Ти държиш рекорда от този момент, но да уточним, че става въпрос за бягане извън официалното състезание. Били разказа малко повече подробности? Точно така, да. Миналата година направих своето бягане по трасето на обиколката на Витоша. И това за мен не рекорд на състезанието, а точно рекорд на трасето. Тази година обаче ситуацията е малко по-различна, защото трасето е променено, удължено. До сега беше почти 93 км. Тази година ще бъде 98. Не знам защо организаторите не го направиха точно 100, след като самото състезание се казва Витоша 100. Но това те имат отговор на това. Да, състезанието е тази събота и неделя. Аз обаче няма да участвам поради доста сгъстения си календар и това, че едно такова състезание в средата на годината би означавало край на сезона за мен. А очакваш ли, че в самото състезание някой може да ти подобри рекорда? Колкото знам, Антония Григорова, ако не се лъжа, ще участва, и Андрей Гридин. Ами, както казах, рекорда е направен на трасето старто, което е с 5 км близо по-късо от сегашното, от новото трасе. Така че това няма как да стане, защото е едно изцяло ново трасе и сега ще станем свидетели на чисто нови рекорди. Тоест, победителите и при мъжката, и при женската група ще поставят нови рекорди на това трасе. Така че какви ще са те, ще видим много скоро. Да, както каза, Антония и Андрей ще участват, но също така ще участват и доста други състезатели, които мисля, че ще направят състезанието много интересно и в двете групи, и в мъжката, и в женската. Съдейки по резултатите от сезона в България до момента, не мога да кажа много ясно този ще спечелят. Има се още така, доста интересно ще е, така че видим много скоро кои ще са победителите също така. Започнахме с това, че ти направи уникалния рекорд на Ком Емине трасето. Наскоро пусна филма за това бягане. Как може един обикновен привърженик, като мене, да се здобие с него? Ами да, направихме филм. Този филм имаше премиера. Но все още не може да бъде гледан, защото се изисква време този филм да получи виза, след това да направим едно по-читаво разпространение и след това най-вероятно филма ще може да се гледа есента, най-вероятно по кината, защото сега е и такъв период, който не остават много хора. Специално в големите градове, знаем всички са на морето, отпуски, така че не е най-подходящия момент сега да показваме филма. Хората се вълнуват от други работи и е по-добре, обичат да излизат навън, да са сред природата, така че... Какво ти предстои от тук нататък като участие в календара за тази година? Ами тази година съм се фокусирал главно върху състезанията по Skyrunning и то в международния календар, Световната купа, които са 11 състезания. Аз ще участвам на 8 от тях. Две вече минаха, едното беше в Китай, другото в Испания. И от сега нататък, след 3 седмици е следващото ми състезание в Гърция.
и след това малко ще са по-нагъсто до средата на октомври месец. Така че това е главният ми фокус. Естествено, някакви състезания в България, които са интересни и където мога да взема участие, ще участвам. Но нали, нямам някакво такова, което да кажа да, 100% ще участвам. Ти правиш тези неща са страхотни, които ви правиш. Би ли разказал какъв режим спазваш, начин на подготовка, начин на живот? Всяка година постигаш различни рекорди. Как го правиш? Ами, всичко идва от това, че много внимателно си подбирам и поставям целите, които искам да постигна следващата година или в малко по-дългосрочен план. Естествено, говоря за целите в спорта. И след това живота ми, режима ми, възстановяването, нали, абсолютно всичко е подчинено на тези цели и на тия състезания. И то друга рецепта няма. Това е, тренираш за дадено състезание, участваш, стараеш се да се представиш по най-добрия начин и след като мине състезанието, гледаш към следващото. И това ти е мотивацията? И това ми е мотивацията, да. Стана въпрос за мотивация. Миналото година беше гост на отбора на Лудогорец. Има ли идеи да гостуваш и на други футболни клубове, евентуално? Да, по-миналата беше. Така, едно много приятно изживяване тогава. Успях да се запозная с повечето футболисти, с треньора, с децата на отбора, което всъщност беше по-вълнуващата част за мене. И прожектирахме им филма, стария филм, който беше за първия опит за рекорд на Ком Емине. И за тях и за мен беше една вълнуваща среща. Но конкретно на въпросите не съм мислил по този въпрос. Естествено, ако има някакво друго такова предложение, защото тогава предложението дойде от тях, от Лудогорец. Ако има други такива предложения, естествено можем да помислим и да направим всичко възможно това да се случи. Един човек като те, примерно, би могъл да мотивира футболисти на юношески възрасти, на детски, които сега тръгват да пробиват за големия футбол, да ги мотивираш да тренират, да спортуват. Да, аз не разбирам много. Как прави Бербатов, примерно, тази кампания с талантите, която прави нещо страхотно за мен. Да, супер е това, което прави той и е супер примера, който дава, че един голям спортист и футболист като него може да прави доста по-различни неща, освен това да рита, нали, топката. Така че както тръгна да казвам, не разбирам много от футбол, но с радост бих предавал така своята енергия и мотивация да тренирам и да се занимавам с спорт. И мисля, че всеки един човек, занимаващ се с спорт по-сериозно, професионално, може да трансформира тази... да вземе неща от един човек, макар и в друг спорт. Да, виждам, че успееш да мотивираш доста хора. Един от тях е колегата срещу мен, Пламен Славов от Блиц. Пламен, ти също всеки седмица участваш на състезания по планинско бягане. Разкажи повече. Горе-долу може интерес да е доста сериозен напоследък. Ето да кажа новината, сами аз дори мисля да участвам през август месец. Имаш ли нуждата подготовка? Еми, подготвяме се вече. Защото бъде сигурен, че не е лесно, особено където преди две седмици имаше едно тежко изпитание от Хижа Алеко до Черни връх. Първо, че метеорологичните условия бяха много неблагоприятни, гъста мъгла имаше, студено време, но се справяме някакси. И хубавото е, че все повече стават тия събития, вижда се, че аудиторията нараства. Самия Кирил Николов може да потвърди, че преди 2-3 години, примерно, сам е тичал в парка, сега все повече ставаме ентусиастите, които го следваме. И наистина е страхотно. Той е отличен мотиватор. Аз мога да разкрия, че специално заради него така се запалих. Постоянно четях какви неща е постигал. И си казах, защо не се сблъскам аз с подобни трудности, въпреки че от една страна срещаше красивото. Наслаждаваш се на невероятни гледки в природата. И вече втора година, почти всеки уикенд съм някъде на състезание. И аз сега тръпна в очакване на обиколката на Витоша. Ще участваш? Да, за втора година.
Би ли преследвал някакъв рекорд, както... Не, аз нямам шанс да гоня рекордите на Бизио, но... Някакъв свой рекорд. Като... За мен, аз съм аматьор, самото завършване е някакво постижение. Въпреки, че миналата година го минах за първи път и след като завърших, видях къде ми бяха грешките. Цяла година се подготвям за това състезание и сега мисля, че мога за около 15 часа да измина тези 28 км. Бихте казали и двамата на хора, които са начинаещи и сега искат да се включат в този вид бягане. Аз виждам, че наистина интересът е доста голям. Гледам и фейсбук групи, доста хора се записват. Съветите на Дизел ще бъдат много полезни, ако може той да сподели. Особено на начинаещите, тези, които за първи път като участват. Като мен, примерно, такива новобранци. Например, с храната, как трябва да процедират? Много е хубаво, че има едно такова събитие в България, което събира наистина толкова много, много хора. Мисля, че имаме рекорден брой участници. Извинявай, ще прекъсвам, общо около 3000 са. Да, над 3000. 1200 бегачи и 1800 колоездачи. Да, мисля, че друго беше съотношението в... Колоездачи са повече. Да, колоездачи са... Мисля, че 800 към 2 и нещо. Към 2200-300 на колоездачи. Но това няма чак такова значение. В това състезание участват много различни хора. Да. Супер неподготвени. От супер неподготвени, нали, до супер подготвени. И едно ги обединява, че на всички тях целта им е да завършат. Нали, кой по-бързо, кой по-бавно, кой с рекорд, нали, кой просто да завърши. И не мисля, че на толкова различен вид хора може да се даде едни и същи съвети. Нали, и да, те да важат и за едните, да, и за другите. Но както каза ти, за тези по-начинаещите, моят съвет е да не прекаляват много в стремежа си с това да завършат някой път. Липсата на подготовка, каквато те повечето нямат, някой път може да се окаже да изиграе доста лоша шега и да причини травми, които да отшумят във времето много бавно. Има такива доста примери. Така че съветът ми е да се прави всичко с мярка и, нали, ако се види, че нещо така лошо почва да се случва, няма нищо лошо да се откажат, да потренират една година и да завършат следващата. Може би това не е много мотивиращо казано по този начин, но 100 км са 100 км. Нали, не е маратон, не са 20 км, това е едно много дълго разстояние. Пламене, ще успееш, ще справиш от... Аз лично първата година, като участвах, директно се хвърлих на 92 км, толкова беше дистанцията. Преди това най-дългата дистанция, която бях протичвал, беше 30 км. И наистина не бях сигурен дали ще успея. След 70-я км виждах пред мен участници, които се отказват. Един приятел също не можа да финишира. Но след като чувстваш някаква болка и вече си на границата и виждаш, че ти е много трудно да продължаваш, няма смисъл да си рискуваш здравето и по-добре да се откажеш. Тъй като до година пак може да се пробваш. Да, и тук като казва здравето, нали, няма предвид, че някой тръгва да умира, просто че най-често става въпрос за травми в краката, нали, колена, да, глезени, защото все пак, нали, и трасето е, там е планина, колкото и да е по-низката част на Витоша, все пак си е с черни пътища и пътеки с камъни по тях. Така че риска от травма, докато бягаш, нали, да навехнеш глезен или да нещо по-сериозно, има такъв. Не е казано, че отиваш на разходка в парка по асфалтовите алеи. Да. И Кирил, като казва по ниската част, това не значи, че няма баири. Значи аз съм се сблъскал с тях, има си изкачвания, които за него може би не са проблем, но за много от другите участници са проблем. Има стръмни участъци. Да, общата денивелация на обиколката е малко над 2000 метра. Което за такъв тип ултрамаратон не е много, но за повечето от участниците се оказва сериозно влияние върху резултата им. А ти май си тича ли повече над 2000 метра над мен? Не, имам предвид общото сборно изкачване, което се натрупа по цялата обиколка. Може да се каже специално за скайранинга, например в Китай, на каква надморска височина. Иначе не се, обиколката не минава над
най-високата точка на обиколката мисля, че едното място е Брезите, е Железница всъщност, а другото е Чуйпетлово. Така че не е много като надморска височина. Да, специално като стана въпрос за Чуйпетлово, ти сега знаеш ли удължението на трасето, което е между Чуйпетлово и Ярлово, ти минавал ли си го? Не, не съм го минал, видя го къде е. То е в... по-скоро е в Верила, това удължение, и е повече към Ярлово. Защото преди Ярлово беше голямо спускане, сега явно е... Ами то пак ще има спускане, но просто е удължено и към селото си има спускане отново, само че от друго място се захожда. А според теб има ли вариант да се изгубват участници в трасето? Зависи колко добре е маркирано трасето. Ако е маркирано достатъчно добре, не виждам причина някой да се изгуби, нали? Но за това вече... Знаем, имало е случаи минали години на... Не знам защо всеки път се стига до там, случайни туристи събират маркировка. Имало е даже случаи на недоброжелатели, които са нарочно премествали маркировката, нали? Да. Но това при една много добра организация и достатъчно хора по трасето от страна на организаторите, не виждам как може да се случи. Дори нещо такова да се случи, да може да се реагира и да се оправят нещата на време. Но аз смятам, че до някъде пък вече се променя мисленето на хората, които се разхождат в планината, защото са имал случай баби, дядовци, майки, деца, като видят бегачи и ни аплодират, окръжават ни. Да, вече нещата ще се променят и нещата ще се променят и хората все по-често, нали, гледат в интернет, пътуват навън и виждат как се случват нещата там. И да, бавно стават тия неща, но съм сигурен, че един ден ще се променят и ще е като на... Защото като лично на мен са ми предлагали вода, виждат, че съм някакъв изморен, изнемощял и ми дават чеше с вода. Това е супер. Да. Като в чужбина, преди предаването гледахме един твой клип от състезание в Испания, където ми направи впечатление, че публиката те аплодираше много мощно в Испания. Беше ами, това е състезание с... става просто за Зега, ама това е наистина... Много високо място ми се видя, че. Това е в Баската област, не? Да, там тия състезания са много голяма почет. И специално това състезание, мисля, че като атмосфера няма друго такова планинско състезание, където хората там са отишли от предния ден, за да могат да стигнат, защото паркоместата са ограничени, организират се разни къмпинзи, качват се доста по-рано от самите състезатели и те са с една единствена цел там, да аплодират състезателите, които минават. И така по трасето имаше над 10 000 души. И се да. Вижда от кадрите, извиня, ще прекъсвам как ви докосват. Има ли случаи ами... да ви забавят, да ви дърпат за тези? Не, по-скоро ни помагаха. Някои от тях, избутваха. Нали, да, бутат нагоре. Но си личи, че са запалени и начин на отношение и всичко. Да, и това, което всъщност се прави най-силно впечатление, че ти наистина трябва да си някакъв невероятен фен, за да си отделиш два дена от времето, да отидеш до там, нали, то не е да отидеш с колата до едно място, да паркираш, да излезеш от колата и да влезеш в, да речем, в стадиона или в залата. Ти си качена по някакви скали. Да, изисква доста сериозно физическо усилие да стигнеш до това място, за да аплодираш просто някой човек, който минава за, нали, за някакви секунди там. Ами това е Пламене, някакви въпроси към нашия общ приятел. И той разказа доста неща. Може да го поздравим за големия успех, който записа в неделя за 8-ми път стана шампион на България в ориентирането. Ако може за там да разкажеш, защото доколкото видяхме конкуренти са му били шведи, англичани. Ами... чужбина имало участници. Да, както каза ти, в неделя се проведе Купа България, което е по ориентиране, което е всъщност и най-голямото състезание в България по ориентиране за годината. Над 750 души участници имаше от, мисля, че около 15 държави. 41-та Купа България беше, така че едно състезание с доста голяма и дълга традиция. И да, успях да спечеля и тази ми победа всъщност е 8-ма, което до миналата година бяхме заедно с един друг състезател Теодор Тодоров. Бяхме с по 7 победи, но той вече не се състезава, нали, в елитната група. И тази година така направих един рекорд,
който е по-скоро рекорд за себе си и моя някакво вътрешно удовлетворение да спечеля за 8-ми път. Състезанието беше проведено наистина доста добре. Както казах, имаше доста чужденци, което увеличи конкуренцията, специално в нашата група. Добре, на чужденците какво им предизвиква интереса? В смисъл наградния фонд голям ли е? Не, няма... Чакът Швеция да дойде в България. Наградният фонд е малък, но ориентирането е такъв спорт, че хората не го правят за това. Нали? Специално състезателите, ти търсиш нови места, където не си бил, където не си ходил, където срещаш различни райони за ориентиране, които са ти един вид предизвикателство и може би точно това е била и причината и всички тези чужденци да дойдат. Както ние ходим там, по същия начин те идват тук. Интересно е. Видях колко много деца имаше специално и на тая купа от всички краища на България. Дори от моя роден град Твърдица имаше. Да, Твърдица е, така има клуб от 1-2 години отново. Възродиха ориентирането там, което е супер. Ти се радваше на голям интерес от децата? Искаха ли автографи от тези? Децата винаги са така една голяма атракция на всяко едно състезание, независимо по какъв спорт е то. И нали, гледайки ги, съм изключително щастлив, че има толкова много и че спорта всъщност... Те са основата на всеки един спорт и колкото повече деца се занимават с даден спорт, толкова след това шанса да излезе някой голям спортист от тях е по-голям. Явно се вижда, че може и да не са само пред компютрите. О, със сигурност. Със сигурност не са само пред компютрите. Има какво да се спортува. Да. И те първа, според мен, ще става все по-добре. Спорта, колкото искаш, желание да има вече. Да, абсолютно. Не само футбол, виждаме, че има интерес вече към други спортове, като ваши бойни спортове, ММА и както доста други. И доказателството е премиерата на филма 109 часа, което беше не било интереса. Кирил може да потвърди. Да, аз не очаквах между другото специално за филма да има такъв интерес, защото... Не една зала, не две. Да, и то в последния момент, за една седмица се случи всичко от обявяването на филма, кога ще е, къде ще е, до нали, тези хора трябваше да си купят билети. Предварително повечето си го бяха направили, така че интерес има. Да ви благодаря на двамата за гостуване, за гостуването. Да, пожелавам успех на всички участници във Витоша 100. Да. Да, ние ще отразяваме, разбира се, състезанието, както и твоите прояви за бъдеще. Хубаво време пожелавам и без контузии. Най-важно. Защото сега е доста така неприятно. Тоест, времето не е толкова неприятно, но калта, която има по така доста ще забави участниците. Проблемна, тъй като и на места е една глинеста, лепкава. Да, не е най-приятното. Не са най-приятните условия за участие в толкова дълго състезание. Господа, благодаря ви за гостуването. Това беше, уважаеми зрители, на предаването на ринга. Благодаря ви.